Дами и господа, в момента вече сме готови за тръгване към клуб Ла. Там очакват много наши фенове. Очаквам всички мои колеги да дойдат да видят този страхотен клуб. Запеят там, да видят какво удоволствие изпитвам аз. Какво съм изпитал, т.е. И да посетят този прекрасен хотел, разбира се, да влезат в тази прекрасна стая. Много съм щастлив, горд съм, че представям България в Холандия. Чакат всички българи. В момента тръгваме на голямо парти, заедно с всички мои приятели тук тази вечер. Очакваме в клуб Ла. Чао, чао. Пак за теб пожелавам ти да бъдеш най-щастливия човек. Този поздрав е за тебе, следващия пак за теб. Пожелавам ти да бъдеш най-щастливия човек. 2 милиона, 3 милиона, да ги нямаш за пари и да бъдеш шампиона в любовните игри. 2 милиона, 3 милиона, да ги нямаш за пари и да бъдеш шампиона в любовните игри. Но като си на върха, не забравяй никога, че за всеки мъж успял стои една жена. Те ни правят силните, те ни правят важните. Нека пием за жените и за любовта. Нека пием за жените и за любовта. Поверва!